и господа, това е нашия нов файер, ново изкуство. Но, гледайте какво става. За 10 секунди количката е пълна. Автоматик. 99-та година. Бензин. Гледайте, няма и 10 секунди даже. Айде да изсипим малко товарното производство. Оп, тук да шканапа. Чай да го дигнем. Давай моите си. Давай моето момчен си. Оп. Община Камено. Евре, бобката пристига. Идва да разтовари и да натовари обратно. Бобката има продължение да носи. С3. Бе! Давай, бобка. Давай, че няма време. Трябва да слушаме работата с тръгване. Дами господа, цялото трябва да го присипем тука. Гледайте какво става. Гледайте, дами и господа, релеф. Релеф как изпъква. Релеф. Чакай да държим канапа. Опа. Така, стига. Започваме вече да оправяме бордюрите. Нали гледаш как са нафърлени? Охо, ще отложи майска. Готово. Имаш мярка, ето мина. Мярката къде? Не знам. Ега къде? Да опаквате мярка. Имаш черна черта. Те, дами и господа, двамата са братя, не могат да се оправят. Добре. Давай напред. Бутет. Гледайте. Самослав. Дами и господа, чакайте да минат рекламите по нова телевизия и чо.